Добър ден и добре дошли на всички. Скъпи сънародници, от днес България ще бъде управлявана от служебно правителство. То ще работи в сложна вътрешно-политическа и международна обстановка. В предизборния период междупартийният дебат се изостри. Геополитическата среда е нестабилна и непредсказуема. Всички разбираме, че в тази сложна ситуация на страната е необходима сигурност, стабилност и изпълнение на важните задачи за обществото и държавата. Служебното правителство има ясно очертани приоритети. Осигуряване на нормалното функциониране на държавата до следващото легитимно правителство. Провеждането на честни избори, подготовката на председателството на Съвета на Европейския съюз. От изключителна важност е гарантирането на финансовата, социалната и икономическата стабилност на страната ни. Реда и сигурността на българските граждани. Това означава спокойно и ефективно работеща държавна администрация. Вярвам, че високият професионализъм на служебните министри е гарант за изпълнението на тази важна задача. Основна мисия на служебното правителство е организирането, подготовката и провеждането на свободни и честни избори. Те трябва да позволят на българските избиратели да заявят ясно своята воля. Служебното правителство трябва да предприеме всички необходими мерки за недопускане на изборни манипулации и действия, опорочаващи изборния процес. Стъпвайки в правомощията си, искам ясно и уверено да заявя, че оглавяваното от мен правителство е готово да се посвети на такова служение. На второ място, искам да се обърна към правителството в оставка, макар и заточно, за да уверя, че служебният кабинет няма да отрича или руши техните постижения. Всички добри неща ще бъдат надграждани, но и допуснатите грешки ще бъдат поправени. Служебният кабинет е като всички останали. Той почти не е ограничен в правомощията си. Основното ограничение е близкия времеви хоризонт. Известно е, че главната задача на служебното правителство е да организира демократични и честни избори. Последните десетилетия сме свидетели на безобразие в изборния процес. Търговия с гласове. На времето се е търгувало с роби, сега се търгува с гласове. Грозно и недостойно. Ще направим всичко възможно тази уродлива практика да бъде, ако не пресечена, то поне категорично редуцирана. Освен изборите, пред служебния кабинет стои още една изключително важна задача. Както изтъкна президентът Радев, подготовка за председателството на България на Съвета на Европейския съюз, както разбира се и други неотложни задачи. Надявам се да нямате очакване още от първия ден да обявим подробни планове на мандата. Необходимо ни е да се запознаем отвътре със състоянието на институциите, ведомствата и общо на държавата, след което ще оповестим констатациите си и на тази основа ще действаме. За сега мога да кажа само,
че виждаме смисъла на управлението в усъвършенстване на държавата и институциите така, че те да служат пълноценно на обществото, да помагат на хората да се реализират и да разгръщат потенциала си.